Здравейте, аз съм Янка Личкова. По професия съм инженер-технолог. Занимавала съм се и с преподавателска дейност, в момента с частен бизнес. До хомеопатията се докоснах при проблем здравословен с голямата ми дъщеря. Появи се ингвинална херния и при консултация с всички специалисти от конвенционалната медицина се установи, че проблема не може да бъде решен по никакъв друг начин, освен оперативно. Това за мен беше недопустимо и неприемливо, вследствие на което започна да търся алтернативни методи, които биха могли да помогнат да се справим с проблема. И тогава намерих и се докоснах до хомеопатията. В процеса на самото лечение осъзнах, че хомеопатията не е само метод на лечение, то е вид начин на мислене, вид начин на живот, който просто ме докосна изключително силно, вследствие на което проявих голям интерес и желание, което доведе до постъпването ми и образованието ми в момента в ново хомеопатично училище.